живее активно и вкусно, за да си здрав дълголетно. Приятелю, здравей! Поздравявам те с днешния ден в твоят живот и днес бих желал да си поговорим за пречистванията. Ти знаеш, много пъти сме приказвали и писали, че пречистванията трябва да се правят регулярно. И сега наближава 3-месечното пречистване. Предлагам ти след 2 или 3 дни след предстоящото пълнолуние да го започнем. Правим го, както обикновено, 7 дена само на пшенични кълнове или пък кълнове от имец, няколко лъжици мед, 3 ореха 3 пъти на ден и 3 пъти по една ябълка. Това е достатъчно за първите 7 дни, а след това лека по лека започваме да излизаме от това пречистване. На нашата страница във Facebook, в сайта ни ти ще намериш достатъчни материали как да го направиш. Така че ти предлагам да го започнем заедно. Аз ще те подкрепям с подобни постове всеки ден, така че ще бъдем заедно в този процес. А до тогава живей активно и вкусно, за да си здрав дълголетно.